Това за мен не е реален FPS. Все едно да отидеш в ChatGPT, да му кажеш да ти направи снимка и снимката, която ти е направил, да кажеш, че е твоя и ти си я рисувал. Тези 25%, които получаваш като реален FPS, е нещо, което си е задал на ChatGPT, за да ти направи. А относно втората технология, Reflex 2.0, работи по следния начин. От мишката преминава през процесора, отива към видеокартата и директно излиза на вашия екран. Целта на Reflex 2.0 е да ви намали пинга. Например, имате 56 пинг без Reflex. Включвате Reflex 1, намаля ви го на 27, а Reflex 2.0 като го включите ви го намаля на 14. По-голямата част от презентацията на Nvidia е маркетингов трик, което е напълно нормално, за да привлекат още хора да си купят техните видеокарти, но едно от най-абсурдните неща, които можеха да направят в тази презентация е да кажат, че 5070 е 2 пъти по-добра от 4090, което е тотално измишлетина и такова нещо просто никога няма да бъде.